Аз съм бърз и скочи, его тук. Намираме се в страшна дивотия. Опа! А най-лошото е, че едни кангали ни подгониха. Виждате каква невероятна река. Пълно е с попови лъжички. Уха, ето, вир мога да има риба, бе. И се впускаме в приключението, търсенето на най-силната и атрактивна борбена риба. Та ще скъса, брат, майко! Понякога влизат в Дунава, част от вече се сещат за какви риби ще търсим. О, гледай! Гледай, брат, хванах я за бобката, дай му я сложиме в едно шише, бе. Котия му я служи, та. Изненада! Хванахме една змия. Бобката има наисто страх от змии. Изненадаме само да фане някоя риба. Тук в джунглите е така. Гепихме едно анаконде и сега ще изненадаме бобката, като го видим по-късно. Той е някъде и той тук в джунглите, така че ще се срещнем с тях и ще видим какво са направили. За какво ли не правиш за бобката? Я къде се оплетете? Така е, стой. Тя сама ще си влезе. А така ще се почувства сигурна, виж, аз съм говорещия с зли. Айде, бобка! Специално за теб, майка! Така че останете до края, ако не намерим рибите, за които сме тръгнали, поне ще видите как ще изненадаме бобката, който има неистов страх от змии. Марто е същия. Рибата наистина е много рядка, малцина хора са я хващали и е подобна на една риба, която влиза в Дунав, но с много по-огромни размери и е много по-атрактивна за ловене. Румене, кепа зели? Естествено, че не. Е, това е голема града. Три пъти му повторих да вземе кепа, отново ще сме без кепа и ще има яко откачаници. Обаче ние сме за адреналина. Невероятно място, хора. Просто невероятно. Тази малка рекичка ще ни отведе към по-голямата река. Е, това е рая. По-висока е, брат, аз пак по това дърво. Румен иска служебка. Вядай, един лайф таргет. Господ, здраве да ти дава. Само гледай филма сега. Гледам филма. Аз ще заложа на пастърво мизуки и почваме. Да се надяваме, че ще хванеме нещо. Реката е висока, не го очаквахме това нещо, но никога не се знае. Румен хвана първата риба на Дейс Проута. Голяма е! Майко! Ще вкара в течението, брат! Дръж! Голяма фриса! Това е рибите, за които сме дошли, казват се фриси. Браво, бе, румбакис! Няма такъв кумера, брат! Майко! Огромна е! На Дейс Проута! Браво, бе! Майко! 2 кила! Да, направо от най-големите. Пусти аванса, брато. Леле, пати рибата, човек. Майко, огромна. Трофейна фриз. Трофейна фриса. Естествено, нямаме кеп и ще е много интересно. А? Изми ми очите. Това е рибата. Майко. Ево, очите послушах. Браво, бе, страхотна риба на воблерчето. Държи ли в течение, бе? Държи. Е, това е така наречената фриса. Видяхте колко порбена риба. Надявам се и Румен да си е включил камерата. Тая риба е неуморима. Вижте каква оста има. Изглътна пастъровия воблер на Дейс Проут. Невероятно приключение. Уоу! Невероятно приключение на тая голяма буца. Това е от големите, така наречените женски. Продължаваме с риболова. Бау! Удар! Румен удари невероятна риба, точно за тия сме дошли, това са може би едни от най-големите майки. Сега ще видим дали ще удариме по-големи, ще ви покажем и машкарчетата. Това е така нареченият карагьоз на Дунава и казват още циганка. И когато влезе в Дунава, целият северозападен район замирисва от тая риба. Голям кеф е, надявам се да може да ви покажем зверства, а да не е само единична бройка. Какво става, бе? Бабката е като някакъв трапър. Ловите ли ги, бе, момчета? Как се, супер! Фанахте ли нещо? Фанахте. Румката из Думка е най-голема. Румен ти е фанал изненада. Бате, бей, бе! Бей, бе! Пускай, бе!
Бе, хвърли надолу това, бе. Ей, дебил. Лаврака на какво го удари, Бобка? Аре, бе, Бобка! Фиша, фиша, е ти артерис, видя ли? Опа, оп! Сложи си от нашото, бе! Е, ти е там цела кутия! Взел ли си, викам, не? Не е взел! Той работи от друга фирма! Сега ще гледа мач! Вземи си Розов! Пробай някакъв друг! Вземи артериса и тътри по дъното! Валка, искаш ли, бе? Ма беше от малките. Ама пазе, като за голема. Е, за тия риби ви говоря, хора. Страшен кеф. Видяхте удара. Надявам сте се да сте му се насладили. От 3-4 една се фаща. Бей, къде метна, бе? С какво метна? 40 грама. Хи, какво метна, бе? Вие разбрахте ли, че най-новото приложение на Fish Surfing 2.0 е вече тук? Приложението е с нов дизайн, нови функционалности, много по-бързо, сваляно е от над 1 милион човека. В България сме над 60 000 човека, които сме свалили това приложение. Може да ме последвате във Fish Surfing. Там качвам първи снимките си от излетите преди YouTube, преди Facebook, така че може да разберете и къде ловя. Сега ще кача едни фриси, които не са се появявали никъде другаде. И добавям огромната фриса, която хванах. А колко още съм хванал, ще разберете във видеото от YouTube. Тук може да видите всички риби, които съм хващал, включително и щуките от Швеция. Приложението има Marketplace, в което може да намерите адски много такъми. В Fish Surfing Marketplace има абсолютно всичко за всеки вид риболов. Освен Marketplace, има и Fish Surfing Базар. В Fish Surfing Базара може да си продадете ненужните вещи, както и да купите много ценни антики, продадени за без пари. Така че вижте това приложение, ще оставя там един продукт, който ще струва 1 лев. Първия, който отиде и си свали приложението, ще го намери. А сега се пренасяме в картата на Fish Surfing. Да отидем ето тук. И отивате на някое диво място, което сте си харесали от картата. Как е, колега? Добре. Хвана ли нещо? Една щука. Да. А имаш ли новото приложение с Fish Surfing? Версия 2.0? Не, но имам старото, но ще си го подменя с новото. Ако тук не успеем да хванем нищо, отиваме към някой частен водоем. Виждате колко много са на картата само около София. Все пак да пробваме. В България има стотици места като това, което може да посетите и да ги намерите в приложението. А ако не сте си апдейтнали версията, може да го направите в Apple Store или в Android Store. Ай! Батко, видя ли го това? Лавраг, батко, е тука направо ме издрънча. Изкочи с примамката. Удари ли го? А? А? На какво ти удари? На нек... Не бе, на некъв голем воблер. Валката с отработено движение ги мята на брега. Знае, знае. Майко, тал... Ама не е баш от най-големите талпи, а? Малката човек. И, какво е това, бе? На спринта? Да. Ех, че не си го взех. То е много хубав. Сега ще го дам отвърлиш. Абе, Бобка, тия АСМ-ите дали ще станат? Минус. О, бре! Йес, бре! Замина! Нема, аз много я задържах. Ох! Това... Е, айде, да, айде, да. Това трябва да е лавракико. Това е лавраче. Или е Дон Фрисоне. Лавраки, лавраки. Ева бе, бачко. Размер била. Била размер, докато ходиме за фриси и ни пречат е тия лаврачите. Браво. Дон Лавракико.
На какво е? На деконтакта ли? На деконтактора, той, но, ги, той, е той ги изяжда всички. Помощаря ходи бос само, аз съм без бутуши и тук 100% ще се напълна. Тук се напълвам, е тук е в тиете. Ей, напълни ми се бутуши. Мисля, че от тук ще мога да премина, само да няма кърлежи, така че да стигна до валката. Да, от тук е минало някакво животно, е там има следи. Карапура! Ей! До тук добре. Кът котка съм! Е, тук е едно страхотно място, дето се излива реката и се получава готин вир. Да видим дали има някой лаврак. Ей, не беше лаврак, а беше закачка. Изтървах няколко риби. Ей, тук е пълно! Тук е пълно, имаше дребни кефалчета, може би. Много се кефа, точно като ловиме в такива джунгли. Сега отново отивам към големия вир. Само че тук трябва да се справя с 2-3 препятствия, понеже нямам гъщеризон. Карабунга! Това е много отчаян ход. Щом слагаш повърхност на... А! Удари ли те? Да, бе. Браво! На какво? На ни бош. На ни бош? Бах, Калидон. Добре, аванса. Браво е, Бобка. Ни бош и павър. Бош и павър, мате. Пази се. Ти има схема. Видели ме, не искава на ни бош. Ей, че удари. Ни бош и 15. За 7 лева толкова. Ей, много риби съм фащал на това. Да е, Бобка, това е също като лефера на буз. Верно е. Просто ти лефер не съм фащал с ни бош само. Още. Трябваше да пром. Екстра. Ето, вижте им какви са им устите, точно като на тарпоните. Фана ли, бе? Браво, бе. И си трябваш, а? Фана, тука са. Атака. На какво ти удари, бе? Не знае на какво. На какво? Не ай, на юзурито ли, бе? Ей, то парцал. 15-ката румка ти е идеално. Аз искам е от там да ме вземе от 200 метра, гледай, то не ми остава такова. Сега тук, докато има творческа пауза, показвам. Поне съм с бутуши да не се намок. Той ми е избелял от това чорап. Подкрепление! Хоп! Готов! Готов съм с големия гъщеризон. Пеш! Дръжвай! Дръжвай! И не се закачи. При мамки за 1000 лева и накрая пак ни боши. Ни боши майка. Ей, това не е записвало ли, бе? Пак ли, бе? Аз днеска ще имам ли една риба с фаната на снимка. Пак съм изпуст. А? Той румбата не никога не го пуска. Ето го звяра, за който сме дошли. Не е бобката, който прозира през хрилет. Ще го видите малко по-късно. Тук е. Това фана. Дай, фриса. Лаврак е. Не, дребно фрисе. Хей! Снимали! Браво! Защото ние те снимахме. Как изпускаш? На сивото ни боши ли? Оооо, ето я бе на Рокина. Ей, това беше добро. Тоя път със сигурност съм записвал. Ей, направо засвири, затрепери цялата бъдица. Никак, е тук припадам за 2 часа, е тук имаше едно дравче. Ей, как издъни Дейс Протчето. Марумен фана голема на него. Та беше хубава риба. Е това златистото на Дейс Протчето. Чипоноското. Видим дали ще повтори, ама я набодох зверски. Аз я засекох мъжката. Няма, е тука ме изкърца, ама зверски. Точно, вие като тръгнахте. Лаврачи! Лаврачи, мама! Или откусена фриса? Едно от двете. Не, дребен фрисок. Аре, ама си направих кефа на Rock Enforce, сганах го. Браво, бе. Ебре, най-накрая. Добре, че беше дребен, защото ако беше некой тупаник, ева ти кефчето. Rock Enforce, бебе. Мисията я пишеме успешна.
успяхме да заловим странната риба, която ви казах, фрисата, и сега отиваме на едно друго място да проверим дали има още от големите фриси. Още не са влезнали като хората в реката, но пак се получи доста добър риболов. Ей, нещо ме полази тук. Я изстреляй, валка, че това ако ме ожилише, я ме изстреляй, ета, само я татка. Неква мравка, братле. Да, да, да. Това е джунгла, какво нещо. Затваряй колата, че идват мечките. Да, бе. Отиваме отново в джунглите, в търсене на едрите фриси. Уоу, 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 уоу. Като нинджа съм. Ето. На булфокса. Малък фрис. Ето, това ме е боскал. Тука как се вади под тия клони не е ясно, но да пробвам. Нема ги, нема ги. Нема ги, надей с пролчето. Изтървах. Вземи кепа, бе. Тая беше хубава риба. Продължаваме в търсенето. Там може да удари и някой лаврак. Изтичаме и държиме на едно място. И го твичваме на едно място. Те обикновено са тук в по-бавната вода в рисите. По-бързото течение са лавраците. Напукна всичко, което знаем. Развиваме малко аванса. Тая беше малка, обаче ако удари някой от големите, ще стане проблем. О, фрисонина! И как се гърчи хубаво! Супер! Хоп! Айде и тая е аут. На въртележка. Аз свалям и читавите при мамки да ги натруша, бе. Абе, това ти казвам, бе, брат. То е, е там, е топа. Ето. О, фанах, бе. Нали това ти казвам, бе, човек. Нарочно не... О, ето я. Кепа, кепа. Аре, сега един хубав скок. Обаче не са от най-големите. Красива, красива. Ей, това е шатче. Шатче, вижте тия най-големите с много черни точки, а пък тея са с една черна точно за това. Както са повечето риби. Е, тук стана интересно вече. Супер рибка. Надявам се да може да хванеме и някоя от майките. Ето я къде се ударила с мид деконтакт. Кеф, ето го шада. Мудър ли беше? Мисля, че ги набарахме. И ще стане цапарицата. Останете с нас и се абонирайте задължително. Яко твичове и паузи. Взимат на паузите и взимат се едно бускате в бетон. Все едно ви бие стена. Честа смяна на примамките е добре дошла, защото бързо свикват с примамките. Или цвета на примамките. Много интересен риболов е на тия фриси. Все едно си ловите пастърви в голяма река. Дълбока. Тук силно е 3-4 метра. След малко ще пребараме и дъното. А? Да, само че как вика Румен, пастървата пасти да яде. Удара е туповен, по-голям и от наклена. Оу, тая голема! А? Браво, бе! Тупалка е, тупалка е! Чакай, качи ли се? Ей! Тък му да взема кепа. Майко, това беше големата, бе, брат. Това беше бабай. Изпуснахме огромна фриса. Абе, изпущете си те, нека е посреда. Това биде как! Оха! Ето я. Това воблерче Days Pro ще излезе уникално. Много хубава примамка. Ей, вижте устата и е черна на тая. Аз докато снимам моята риба, на Days Pro-та и Румен удари. Е, защо я спрех? Не знам защо я спре, аз я пускам. Уха! На кое това е? А, и ти на Days Pro. Дръжчиш и си изправят куките. А, да видим на кое е по-голема. Ари, знаеш. Знам, знам. Фани я здраво. Фърли го това воблер, нека я фани здраво, че ти забие иначе това. Две фрисони на Days Pro. Чакай, това заслужава снимка. Да се увековечи чипоносковците. Барате ли при, на каква примамка взимат фрисите и става така наречената сеч, или както аз обичам да казвам, купърдисван. Купърдисван! Пак ли бе? Това е мама гуси. Румен удари отново, а не, не е мама гуси. О май, хубава. Е, това си е лефер, ватко.
Страшен кеф. Какво ги направи ти, бе? Че ти взимам Дейс Проута и то пак беля. Бел. Само беля. Ема той това много носи на пич. Оу, дай. Дай кепа. Та е добра. Оу, Убре. Та ще скъса, брат. Майко. Е, това ми беше мечтата да резна с Rocking Force, голямата майка. Румен идва с кепа, ама въобще не знам как ще я го боря това живот. Все едно ударих сомбрато. Само 2-3 пъти. Оо, гледай какво ми накланя въдицата, бе, човек. Записваме, това е добре. Не, ама Дейс Прочето ги кове добре, стига да не скача много. Все едно съм фанал сомбрато. Не, далече от... Майко, тая най-голямата, която сме хващали. Не. Ще пропадна, бе. Къде стъпи тук, бе? Ще пропадна, бе, от... Ти по-детска въдица беше живал. Еми, става детската ми е кеф. Узай, чуваш ли как търкам, как скърца в окното? Хоп. Майко, влезна под дървото. А чули как скърца? Гребния, бе. Браво, бе. Чакай, отпускам. Под колона. Румения в извади под колона. Е, това беше велик. Майко, мила. Еста, искам невероятна снимка. Кажи, бе. Лично за мен. Мисията е изпълнена. Хванах огромна фриса, една от най-големите майки и то с Rocking Force 1.7. Тая въдица буквално усеща грамче и усеща, оп, скача и усеща кефалчета по 20, 30, 50 грама. Представете си какво, опа, какво удоволствие и какъв адреналин беше тая риба да е ковна. Вижте къде е Дей Спраут. Няма откачане този път. Направо го е взела в устата целя. Уникално изпълнение, точно за тези големи буци бяхме дошли. Не забравяйте да се абонирате и ударете им лайк и споделете това видео с приятели. Ай! Тък му спряхме да снимаме моята и Румен хвана още една по-яка. Гледайте го как ги откача, нарочно ги кара да скача, за да се откача. Нема, трябва да пипнеш с ръчички и с ръчички. Отново разбиваш риболов, хора. Палци нагоре! Набарате ли им воблера, ваши са. Две важни неща. Трябва да набарате воблера и самата проводка. Направите ги тези две неща, рибите са ваши. Е, това е воблерчето. В случая са най-много дадена Дей Спраута на това място. На предишното, понеже бяха на голяма дистанция, беше ни бошето. Искаше ми се да фана и с мизукито. Имах удари. Обаче Дейс Проута видях така е огутна тая голямата. Невероятен кеф е това. За съжаление ми скъсах си с лайтовата водичка. Сега ще лова с Лоли Хънтера, който и той всъщност е лайтов. Ама той е 2.10. А онова е лайта на лайтовиците. Оплете се в клона. Мина е тук от тия клони отдолу и Румения кепна е там. А през цялото време се чуваше как стърже фурокарбона. Фурокарбона, който ползваме. Единия е на дуел, другия на вари вас. Само се чу как... Само се спогледахме с Румен, но не успявах скъса. Моята е някъде с 10 см по-голяма от неговата и по-дебела. Ще се опитаме да ги премериме и да намериме метър. Обаче най-голямата риба с най-лайтовата въдица. Страшен кеф. Оу, чухте ли го тоя плясък? Пучао! Даже вече нарочно не се опитваме да ги вадим. Направихме си снимките. Няма нужда вече да мъчим рибите, защото като ги изкараме умират. Ето го успешния воблер. Мац, писи. Нема ли? Мамо! Вади кепа! Поредната буца на бялото. Вади кепа, брат. Мале е тази по-голема и от моята, брат. Стой. Къде е? Виждам я. Държи я, скачам. Майко, дръж. Ей, скъса. Ай, воблерчето ми скъса. Псувай, аз ще слагам тегели.
Бум! Воблерчето имаме ли такива още? Имаме. Так. Ама гледай какво има. Още по-добро. Тия ни ги изпокъсах. Те чъбитата ми беха последните. Страшен бой. Това е добро. Това фащах. Ма ти сега няма да искаш да сложиш друг. Не. Да не те залъгвам, а? Не. 15 клена по кило, аз си мислим, че е фанал един. Една и съща снимка. Ооо. Кеф, нищо не е свършил. А тая от малките и гледай как ме поти. Ооо, и в Rocking Force има сила. А така, скачай. Джъмп. Не, само не ми късай воблера. Не. Яй кепни преди да ми е скъсава воблера. Готово, дигнах една дървото. Викаш, ти лови с въдица за пеперуди после. Не, айде. Добре, тая оттъпите. Чакай. Дръж нагоре да не се закачи воблера в кепа, че ще ми изтърбуши куки. Или е късно вече? Късно е ли бе за китка? Така ми цък лекичко. И като е порна с това, виж какво е шибути, виж как му трепери връща. И като е резна, ама това забелеза ли, че какво ковне не има откачане при него? При Rocking Force не се откачат. Гледай къде е ударил средната кука. Малък кленко. Да, помниш, че взимаха някакви воблери по 100 ги ловех със 130-ката, като му шляпне на това. Лошо. Последния Дейс Праут падна в боя. Остана само един оцелял на Румен. Свърши мача или пък не. Тък му да тръгнем да си ходим, ама как да си отидеш, майка, как да си отидеш, дабъл. Пускай камерата, румбаки, с дабъл. Нямаш ти дам батерия, бе. Майко. Уоу. Мале. Страшен кеф. То са скоци, то е чудо. Абе. А така, откачай се и си заминавай без бой. Като за финал мисля, че това беше страшно. Страшно добле. Не забравяйте да се абонирате. Най-добрите похарчени 500 км, които навъртяхме отгоре на нашия риболов. Няма такъв кеф. Точно тия фриси сънувахме с нощи и си говорих. Абе, байче. Ама ги убихме толкова. Убихме ги? Това е пак поредното убийство. Ако искате да видите предишното разбиване на риби, вижте 100 кефала, които хванахме. Пак нещо подобно на фрисите, даже и още повече и още по-големи кефали от тия. Бум! Останете с нас до края, защото никога не знаете какво ще се случи. Може да ходим за сафриди, за лавраци или направо си ходим към България. Ай! Успешните примамки от излета ще оставят долу в описанието и в коментарите. И повечето ще свършили. Защото Румен виде го и за успешните. Вземи тока. Немат свършване. Как да си тръгне човек да яде калмари? Никъде. Какво става? Който си мисли, че се преструва ми е фейк. Вижте тая гигантска люспа. Това беше от майките. Усетих я по напана. Нали знаеш, всичко е до примамка и до проводка. Рибите са тука, хората са тука. Въпросът е кой колко мога да си хване. Викам, ба, корен ли закачвам там? С Rocking Force по-ги усещам човек и по-нема от откачане. Раци ни нападнаха умрелите фриси от снимки. Вижте, сладководни раци. Гледай го как щипе, бе. Аз се чуда къде изчезват фрисите. От 20 уморихме 4
и гледай го рака как и си чопка и си взима наш. Рачо, още ти оставим. Абе, тоя го фана ли за бобчо? Знаеш какъв е голем? А, има още един. Има още един, бе, брат. Ограбват ни. Ограбват ни. Не скачай, че ще дам на раците. Тая го е ударила челно. Вижте как го е посрещнала, понеже го мятам по течението и го е надънила челно. Ей, кай честно, че и това не съм записвал, бе. Е, поне твоята ще я запиш. Ей, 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 мина ти през това, бе, брат. Е, мина. Голяма ли е? Абе, изобщо поредния мазаляк. Абонирайте се, ако не сте, защото само такива работи ви очакват от тук на седна. Ей го, Day Insight. Челен сблъсък с товарния влак. Бако Румен още се мъчи. Скасалите? А. Е, моята си е тука закована. Та ще я бъде. Айде, бягай си. Бягай си, че иначе отиваш при раците. Трагна, тая ще оживее. Оу, голяма е! Голяма е тая, видях. Майко, видеха как ми взе, брат. Видеха как ми взе. Аванси, аванси, ма! Ес, бре! Кво става, бе, човек? Абе, ти стоя мощните, бе, брат. Даже изпирам и такова, даже изпирам и с ръка аванс. Не беха толкова силни, бе, брато. Я дай хепа. Къде съм е закачил, бе, брат? Много мощна риба. А? Да, бе, ма и твоите тези да ви преди малко ги правихме смешни. Чай поне да я умура. Мамо, мамо, мам. Опа! Е, заради е това. Е, заради е това фиаско се кефиме много на тия риби. Не, бе, спорт не е, не е от големите майки, брат, ама е много спорт. А, не, явно съм е закачил леко отвън. Да, леко отвънка и затова направи такова фиаско. Страшен кеф. Не, не, няма откачане. Вали и хънтера ги пере мъжката. Страшен кеф. Хоп, откачи се. Браво. Не стой там, че ще те изядат ръцата. Прекалявам ли, а? Оп. Не, не по дървото. Не по дървото. Поредната галбица. Хоп, вижте, с хубава черна точка. Много внимайте, не ви забият. Все пак това са морски риби и нямат умирачка. Вижте какво правят. Направо откачат. И внимайте, не ви забият тройките, защото са много мощни. Вижте какъв хубав цвят вадят. Какъв хубав цвят. Връщаме и продължаваме. Абе, преди 10 риби трябваше да си ходим. Как да си тръгне човек? Нема насищане. А? О, рунка! Рунка! Ебре, курорте! Не се оглеждай, не се оглеждай, воблера! Изобщо не гледай! Мърчи там, учи се! Абе, ще ти кажа какво сложиш, за да фанеш. Ето, май беше закачка. И беше мама гуся. Та как скочи. Ето още една, даже докато говорим е фанах. И то хубава голяма, да. Да, да, верно. Като изключиме, че Румен падна тук и щеше да се намушка на един клон. Той се намушка да ема. Не бе, не че е стръмно, с един кеп панза, един клон. И като скочи. Кепа се откачи и стана маза. Това беше най-невероятният риболов на Фриси, който лично аз съм имал. Смазахме ги, смазахме ги. Откакто спря да кълве за последно, изхванах над 10, общо съм хванал над 40-50. Румен още толкова. Броя и ударите, невероятно преживяване. Невероятно преживяване. Пожелавам го на всеки от вас да направи е такъв риболов на живота си. А сега продължаваме. Елате с нас да ви почерпа в таверната или да хапнем гирос и заедно да отпразнуваме този великолепен клип и риболов. Ай!
дарихме по един душ, насладихме се на гледката, сега отиваме да ви черпа за тоя добър риболов. Айде, както ви обещах, ето я и вечерята. Почваме се. Добро утро, твичали, риболова. Тази сутрин пропадна, защото вчера Рубен в опита си да спаси едно юзури и като падна, се набучи на един клон и май пукна ребро или стуши ребро и снощи бяхме в болницата след таверната, го заболя рязко и направиха му снимка и уж всичко на снимката окей, обаче няма движение. Аз сега отидох на кафе, но Бобката и Валката отидоха на Ксагиада, те ще видим какво ще направят, а ние ще видим Румен дали ще се дигне от леглото. Обаче пък лекарите бяха супер готини, ако ви се налага скенер в игуменица, няма. Пратиха ни на някакво село, дето се въртяхме супер много в 12 часа вечерта, но бяха супер любезни и много добре се справиха и свършиха работа. Ай! Болит формула едно. Ей! С чупено ребро и пак да се подиграе! Не стига, че сменям гумата на тоя кошник ми, пак да се подиграе болит формула едно. Иначе не мога да говори, че го боли, ама да направи видео. Пай се, че тука как сме на завоя и че не е добре. Не. Ще имаме право само на един удар. Аз съм бърз, ще скоча, е готово червения. Аз качам в канавката за секунди, ама ти с това ребро. Е, гледайте какво ни. Сега как ще мине покрай нас.